Ефективна комуникация с учениците. Създаване на положителен климат в класната стая. Целта на тази сесия е да помогне на учителите да създадат положителни отношения с техните ученици и да гарантират, че те общуват ефективно по темата за тормоза, както с класовете като цяло, така и с отделни деца. Цели. На ниво училище и класна стая ще очертаем какво е необходимо за създаване на среда, в която тормозът не бива толериран. От установяването и представянето на ясна политика за справяне с тормоза до това да се работи с деца за насърчаване на емпатия, социална отговорност, положително отношение и подходи за разрешаване на конфликти. Стратегии за създаване на позитивна среда в класната стая и социоемоционално учене ще бъдат описани и проучени заедно с начини, по които учителите могат да моделират позитивно и емпатийно поведение и да насърчат младите хора да обсъждат тормоза, да докладват в случай на тормоз и да се включват в дейности за подкрепа между връстници и други дейности за борба с тормоза. Цели. Проучванията показват, че там, където се създаде такъв позитивен климат в класната стая, младите хора не само ще са по-склонни да докладват за случай на тормоз, но и ще са способни да работят заедно в подкрепа на жертвите и в помощ на насилниците, за да станат случаите по-малко чести и да имат превес позитивните отношения. На последно място сесията ще представи значимостта на постоянната работа за справяне с тормоза, включително значението на неформалното обучение извън работното време и нуждата от мониторинг, оценка и измерване на въздействието от училищните и учителските политики и практики. Обучителни цели и умения. Как се разработва и представя политика за справяне с тормоза? Как се създава среда за позитивна класна стая? Как се проследяват и оценяват политиките и практиките? Сесия 3.1. Създаване и представяне на политика за справяне с тормоза. Целта на тази сесия е да снабди участниците с информация и знания за създаване и представяне на политика за справяне с тормоза на ниво училище. Също да придаде разбиране на значимостта на такава политика като съществена предпоставка за ефективни действия против тормоза в училищната среда, както и за фокусиране върху потребността да се гарантира, че политиката е припозната от всички заинтересовани страни в училището, включително децата, ефективно е представена и е редовно оценявана и редактирана. До края на сесията участниците ще разбират какво прави една политика добра и ще осъзнават какво е нужно, за да бъде политиката ефективна. Създаване и представяне на политика за справяне с тормоза, дейност за разчупване на ледовете. Цел на тази дейност – да се получи информация от участниците, да се подготвят участниците за дейностите, които ще следват, а продължителността на дейността е около 10-15 минути. Дейност за разчупване на ледовете – инструкции стъпка по стъпка. Първо – дискусия по двойки – да се помисли какво прави една политика за справяне с тормоза добра. На следващо място – дали участващите училища разполагат с политика за справяне с тормоза? Следва обмислене на въпроса какво си спомнят от това, което тя включва. И накрая всяка двойка докладва пред цялата група. Ключови елементи на училищната политика за справяне с тормоза и обсъждане относно как тази политика може да бъде представена пред всички заинтересовани страни. Целта на тази сесия е да се разгледа в детайли примерна политика против тормоза, като участниците ще оценят политиката и ще обсъдят какво липсва в нея, а след това ще разгледат чек-лист за политики за справяне с тормоза и предложения за това как политиката на училището трябва да бъде представена и наблюдавана. Инструкции стъпка по стъпка. Пример за политика. Успешните училища разполагат с политика за справяне с тормоза и лошото поведение, с които родителите, децата и екипа са запознати, така че когато се случат такива инциденти, с тях да се справят бързо. Да насърчи дискусия за позитивните и негативни елементи на политиката и да отговори на въпроса какво липсва от тази политика. Чеклист за политика за справяне с тормоза. Дали училището разполага с ясна и осъвременена политика за справяне с тормоза, която отговаря на потребностите на училището? Дали всички служители са запознати с нея? На следващо място – дали училището редовно прави преглед на тази политика, мониторира я и когато е необходимо осъвременява политиката и практиките, за да гарантира, че те ще останат ефективни. И на следващо място, дали училището включва всички деца, младежи, персонал, включително асистентите на учителите, родители, хора, полагащи грижи, настоятели и по-широката училищна общност в развитието и оценката на политиката. Чеклист за политика за справяне с тормоза. Втора част.
Дали всички членове на екипа познават и разбират политиката за справяне с тормоза, включително каква е тяхната роля в нейното изпълнение? Дали всички членове на екипа са осъзнати за различните видове тормоз, включително хомофобски тормоз, расистски тормоз, тормоз на деца и младежи с увреждания и специални потребности и кибертормоз? Дали политиката включва информация за хомофобски и расистски тормоз в нейните стратегии и практики? Дискусия. По какъвто и начин училището да реши да дефинира тормоза за целите на неговата собствена поведенческа политика, то трябва да я представи по ясен начин и тя да бъде разбрана от учениците, родителите и членовете на екипа. Какви са ключовите стъпки за гарантиране на това всички да знаят за политиката и да могат да предприемат действия във връзка с нея? И по какъв начин вашата политика ще бъде следена? Дейност за консолидация. Цел на дейността – да консолидира представената по-рано информация относно създаване и представяне на политика за справяне с тормоза. Инструкции стъпка по стъпка. На първо място участниците ще работят по двойки или в малки групи, за да помислят върху всичко, с което са се запознали и да изброят няколко точки, които трябва да вкарат в чек-лист за създаване, представяне, оценка и мониторинг на политика за справяне с тормоза. След това на всички ще бъде раздаден крайния вариант на чек-лист и ще има време за кратка дискусия. Ключови моменти за създаване и изпълнение на политика за справяне с тормоза. Важно е всички в училищната общност да са наясно, че тормозът съществува и че те трябва да работят заедно, за да се справят с него. Установяване и разбиране на потребностите на вашата училищна общност, оформяне на политиката за справяне с тормоза спрямо въпросните потребности, защото всяко училище е уникално. Разработване на подход валиден за и включващ цялото училище, в който децата и младежите работят заедно с възрастните за създаване на среда, в която тормозът не бива толериран. Ключови моменти за създаване и изпълнение на политика за справяне с тормоза, част 2. Внимателно вслушване и вяра в това, което децата и младежите имат да кажат. Питане на децата и младежите къде и кога се случва тормоз и работа с тях за откриване на възможни решения. Важно е да можете да оцените въздействието на вашите действия, за да видите дали политиките и практиките са проработили. Гарантирайте, че измервате разликата, постигната чрез промените по отношение на емоционално здраве и добруване, както и по отношение на чувството за безопасност. Тъй като осъзнатостта се повишава по време на ранните фази на изпълнение на политиката за справяне с тормоза, докладвания брой инциденти може първоначално да се увеличи. Като се има предвид, че децата и младежите ще са по-склонни да докладват инциденти, училището ще трябва да гарантира, че са задействани системи, така че инцидентите да бъдат управлявани правилно и децата и младите хора да могат да повярват, че това наистина ще се случва. Сесия 3.2. Създаване на позитивен климат в класната стая. Целта на тази сесия е да развие разбиране и знания за това, което означава позитивен климат в класната стая, с конкретен фокус върху създаването на среда, в която тормозът може да бъде обсъждан открито и не е толериран. Тя също ще разглежда в детайли социалните и емоционални умения сред децата и младежите, чрез насърчаване на емпатия, разрешаване на конфликти, социална отговорност и асертивност, които са съставните части на позитивния климат. На последно място тя ще разгледа начините, по които самите учители могат да моделират позитивно и емпатийно поведение. Обучителни цели, умения за постигане в тази сесия. В края на тази сесия участниците ще разполагат съзнание за ключовите елементи на това, което представлява позитивна среда в класната стая и разбиране относно стъпките, които следва да бъдат предприети, за да се гарантира, че тяхната класна стая е такава. Упражнение 3.2.2. Резюме. Защо политиката е важна за създаване на позитивен климат в класната стая? Първата сесия разглежда създаването на политика за справяне с тормоза в училище и защо такава политика е важна. Това кратко резюме ще подчертая как това е важно за създаването на позитивен климат в класната стая. Продължителността на упражнението е 10 минути. Инструкции стъпка по стъпка. След дейността за разчупване на ледовете, лидерът на сесията ще представи кратко резюме и ще прикани участниците да задават въпроси. Според доказателствата, наличието на стратегически подход за справяне с тормоза, който обхваща и включва цялото училище, с ясна политика и процедури, с които всички в училище са запознати, е от съществено значение. Предоставяйки солидни основи, на базата на които всички могат да имат доверие и увереност, че всички в училище разбират какво е тормоз и че действия ще бъдат предприемани. Ясната политика и процедури предоставят база за училището да бъде отговорно и да бъде държано отговорно от други хора за начина, по който се справя с случаите на тормоз. Упражнение 3.2.3.
упражнение 3-2-3 – теоретично представяне. Целта на упражнението е да дефинира какво представлява позитивната среда в класната стая. Да представи пред участниците ключовите елементи за създаване на позитивна среда, да подчертая ключовите връзки между позитивната среда в класната стая и справянето с тормоза, да очертая значението на техниките за социално и емоционално учене и да вземе предвид пример на добра практика за организиране на срещи в класната стая за обсъждане на тормоза. Упражнение 3-2-4 – пример на добра практика – срещи в класната стая. Целта тук е да се помогне на участниците да научат за начини, по които да създават позитивен климат в класната стая. Инструкции стъпка по стъпка. Презентаторите ще представят примера, насърчавайки дискусия за това по какъв начин самите участници биха могли да организират срещи в класната стая и какви бариери може да има пред успеха на срещата. Пример на добра практика – срещи в класната стая. Срещите в класната стая дават форум на учениците за обсъждане на въпроси, свързани с училището, отвъд учебната дейност. Тези срещи могат да помогнат на учителите да са информирани за всичко, което се случва в класа и училището, и да помогнат на учениците да се чувстват в безопасност и подкрепени. Тези срещи работят най-добре в класни стаи, където има вече установена култура на уважение. Срещите в класните стаи обикновено са кратки, но редовни. Те може да се случват в стаята на класа или по време на част на класа. Срещи в класната стая, част 2. Установяване на базови правила. Учениците трябва да се чувстват свободни да обсъждат проблеми без страх. Срещите на класа не са време за обсъждане на индивидуални конфликти или слухове за други хора. Подход без обвинения. Срещи в класната стая, част 3. Започнете разговора. Фокусирайте се върху конкретни теми от сорта на тормоз или уважително поведение. Срещите могат да идентифицират и да адресират проблеми, засягащи групата като цяло. Историите трябва да бъдат обширни и да водят до решения, които градят доверие и уважение сред учениците. Срещи в класната стая, част 4. Използвайте отворени въпроси или предложения от типа на споделете пример за ученик, който е помогнал на някого тази седмица. Без да назовавате имена, споделете пример за някой, който е накарал друг ученик да се почувства зле. Какво направиха свидетелите? А ти какво направи? Иска ли ти се да беше направил нещо различно? Защо да, защо не? Ако можеш да опишеш идеалния отговор на ситуацията, какъв би бил той? Колко труден би бил за реализация и защо? По какъв начин възрастните могат да бъдат полезни? Срещи в класната стая, част 5. За завършек, приключете срещата с напомняне, че от всички нас зависи да направим училището позитивно място за учене. Насърчете учениците да говорят с учители или други доверени възрастни, ако станат свидетели на или се притесняват заради отношението към някое дете. Последващи действия, когато е необходимо, обяснете какви биха били те. Следете езика на тялото и реакциите на учениците. Ако темата влияе на някой ученик, поговорете с него или нея. Проверете с какви ресурси разполагате, за да подкрепите учениците, засегнати от тормоз. Упражнение 3-2-5. Дейност за затвърждаване. Целта тук е да се затвърди представената по-рано информация относно създаване на позитивна среда в класната стая. Инструкции стъпка по стъпка. Участниците ще бъдат помолени да работят по двойки или в малки групи, за да обмислят какво са покрили и да направят списък с точки, които биха искали да видят на своя чек-лист за създаване на позитивен климат в класната стая. След приключване на тази задача, отделните сесии ще приключат и групичките ще бъдат помолени да докладват пред голямата група относно идентифицираните точки. Сесията ще приключи с минаване през чек-листа с резюме на основните точки, както е даден по-долу. Чек-лист за създаване на позитивен климат. Слушайте. Винаги слушайте внимателно какво ви казват децата и младежите и им вярвайте. Създайте. Създайте правила заедно с учениците, така че те да установят климат на уважение и отговорност. Учете. Учете учениците, че те могат и трябва да се застъпват за другите и как да го правят по безопасен начин. Чек-лист за създаване на позитивен климат, част 2. Използвайте позитивни термини, като например какво бихме могли да правим, вместо какво не трябва да правим. Бъдете модел за подражание и спазвайте училищните правила. Подсилете правилата. Налагайте последствия при всяко нарушаване на правилата. Засвидетелствайте на учениците уважение и ги насърчете да бъдат успешни. Чек-лист за създаване на позитивен климат, част 3 и последна. Нека очакванията са ясни, исканията прости, директни и конкретни. Награждавайте доброто поведение, опитайте се да насърчавате доброто поведение така, че на всяка критика за лошо поведение да отговарят на 4 или 5 похвали за добро поведение.
Използвайте обратна връзка на 4 очи. В случаите, когато има тормоз, говорете с извършителя и с жертвата по-отделно. Покажете на децата, че могат да имат вяра и увереност, че ще ги вземат насериозно, когато докладват тормоз, и че ще бъдат предприяти съответните действия във връзка с политиката и процедурите. Помогнете на учениците да коригират своето поведение. Помогнете им да разберат, че неспазването на правилата има последствия. Знам, че можеш да прекратиш отрицателното действие и да се върнеш към позитивно действие. Ако избереш да продължиш, тогава ще има последствия.